Bang. Let's go, Brandon. Let's go, Biden. Let's go, Brandon. Come on, everybody. Къде сте, бе, хора? Тук ли сте, бе? Hello, everybody! От Вегас до София с чалга пари. Готови ли сте за атака? Да ги почваме! Какво? Такъв селски човек. Обичам армаганчета, няма значение, че си селски тип. Аз като съм предвидив, не си носа нищо. Всичко си носа, човек. Да, зелена покривка от Лас Вегас ли ти е, бате? Тази е, бате! Най-известният тираджия. Български тираджия. Ами, в Америка. Не мога да знам рейтинга, човече. Са ти най-добрите приятели в Америка. Синтир Марка. Синтир Марка, бате! Синтир Марка. Аз. Това ми изглежда на много безмитно. Ама това си е баш Марка. Баш Марка. Айде да наредим маста чай. Така е. Да видим кой има тук още. Домашно ли? Мой от улицата да. Ама как бе? Абсолютно слонина в шоуто не съм ял слонина. Само това не съм Ама ял. разбира се. Майко, това изглежда брутално просто. Само домашни неща, бе, хора. Бате тарикате. Айде. Пробай. Жак тръкачката. Жак тръкачката. Жак тръкачката. Ходил ли си на рейв партита? Я, тръндака. Колеги, тръндака. Като си влезеш в камиона, се буваш ли си? Понякога може да видиш розови обувчици отвънка на стълбичката. Че да си тираджия било много самотна задача, така ли е? Да, обаче... Имаш ли си компания? Чат-пат по пътя така се срещат някои, дето... А гадженце имаш ли си? За сега съм сингъл, ама... Айде ти намерим гадже, бе, Васко. Хайде да намерим гадже на Васето. Обезпечен с С-класата. С-класата е там на паркинга. Добре. С-класата, бате. Имаше хора, голям камион. кокошки имам, ще гледа кокошки жена. Кокошки и автомобил. Не знам, вие, момичета, къде блеете? Па и апартамент в Смолян имам. И апартамент в Смолян имам. И американски паспорт имам. И български паспорт имам. Я кажи ти каква жена искаш да има до тебе, Васко? Накратко казано, човек. Да? Домакиня в кухнята Да? и няколко звездички, така, цензура в леглото. Да? Може и градинарка в градината, бе. О, да, абсолютно. Как не е, бе, човек? Как го оцелих точно по това. Жена, дето ще иска тук да живее от този камион 8 месеца, да й нося пари, она да се ебе с някой друг. Изразявам чувства, нали, чрез музика, чрез къси видеа, чрез някакви други неща. Чувства, емоции, други работи. Да, а вие знаете ли, че Васко... Аз съм открит и широко скорен човек. Така да ви го набия два ката. Да дойдете, ама в студио да ми дойдете, лице в лице. Така два ката да ви го набия. Да ви го начукам в манерките с мостани. И нямам проблеми да заразявам чувствата си. Просто съм... Знаете ли, че Васко има песен? Имам шофьорски кабадан с Боби Тигъра. С маняци. Значи това са Милчо Картача от Котел, България. Милчо Картача. Котел, бате. Това ли е Милчо Картача? Не, той го няма на видео. Той е просто свирил. Това са артисти, които съм виждал това нещо. Но това ми изглежда като някакви успоредни кръгови. Ма ти спазваш ли знаците? Тук има муджахидини гаранция. Където отива този знак, ще има някоя банда муджахидини, които тренират. Я да видим. Между другото, в сайта, официалния сайт на CDC, Center of Disease Control, има информация за възможен зомби апокалипсис. Верно ли е? Сега какъв е шанса? Има ли някакъв шанс? Само накратко го вмъквам. Добре. Възможна е поява на домашни животни на пътя, съответно е възможна поява и на такива домашни свръхинтелигентни съзнания, които, нали, как да ги наречем, космически същества. Ти си глътна граматиката, човек. Ти да ми набара сега. Излизане по пътя за Ада. Веднага, който има малко такова подсъзнание, веднага се сеща за... Братя и сестри, обичам ви. Дайте, Боже, дебели мезета и хубави домашни червени вина.